Здравейте! Добре дошли в поредното видео на Helpbook. Днес ще ви покажем как да си инсталирате Facebook Video Calling за Mozilla Firefox, Safari, също и за Google Chrome. Като за начало, отидете на линкът, който е сложен под видеото, изтеглете файлът FVC, цъкаме Click here to download. Запазваме файлът и след запазването го отваряме. Инсталацията е много проста, но много хора просто не знаят как да започнат, защото зависи в момента, както виждате, се свързва с интернет, но има и хора, които инсталират тази версия, но не знаят, че не е за Internet Explorer или Opera. Като за начало не видяхте нищо повече да излезе. Това е защото Facebook Video Call е вече инсталирано. Сега просто можем да отидем в Facebook. Сега ще отидем в Facebook. И примерно избираме този абонат и както виждате имаме вече Start a Video Call. Благодаря, че гледахте клипа на HelpTube. Абонирайте се в YouTube или ни харесайте във Facebook страницата.